Значи, задавала съм въпрос за концерти, понеже коментираме с всеки един от изпълнителите, които гостуват тук, темата за концертите. В няколко интервюта твои колеги казват, че трябва да отидат на твоя концерт, за да гледат така с желание, с респект, с много голямо уважение към теб, казват. Тъй, че предполагам и колеги ще бъдат там на този концерт. Емилия беше първа, която се обади. Дори е казала на Жени Димова, която отговаря за участията, никакво участие не искам да ме ангажирате на 30, отивам нагоре на концерти. Много ви благодаря, просто. Много сладка, много колегиална. Защото не се случва. Галена иска също да дойде. Така че, който изяви желание, който се обади винаги. Как? Защото ти си емблемата на фирма Пайнер, ти си емблематичен изпълнител за поп-фолк жанр като цяло, тъй че би било хубаво на първия ред така да има хора, които да успееш да им предадеш и своя опит, да видят и да чуят и да те подкрепят. Това си е страхотно, много важно.